Казах ти, че ме сбраси. Бах ти майката, бе, кучо. Вари нататък, вари. И бабата как бяха. Еба буйката му майни. Направо звъни на полицията. Сега ще звъни. Или на гражданска защита, или на 112 звъни. Дай. Дай надолу. Леко да не се върне да направи някой бел. Бах ти динозавра. Калин, ти му отбива. Добър ден, от Горна Оряховица се обаждам и чакай, не го гони. карам след един щраус, тук бяга по улиците. Карам след един щраус. Да, в момента е на тук Боби кебаб студието правят. Чакай да не го Тая плашиш. улица. Чакай да не го плашиш. Бах ти майката. Имат предай. Да го пратим на бития. Как да го пратим на бития? Интернет. Ама ще го изваря от дома и сега в компютъра. Ти се го търварят. Къде да и нещо да Не че? знам. Ай, иди на пътя. Ужас. И мина точно покрай тебе. Да, бе, човек. Ти не се ли оплаши, бе? Какво за бой? Ценно. Тази улица въобще не съм я знала, че има. Как ще го намерят пък те Гей гидат полиция. спри? Тук май нямам тя да излиза. Не слиза, той там няма да излиза. Кажи му, че ти не сме се обадили. Кажи му, че ти си се обадил. Там не се обадих, не мога да си ходиш. Тъй бе. Гражданска защита. Ама ако го опоят, те са кучкари, мучкари разни. И тук няма где да бяга. Как нямаш да търти през трасите, бе? Няма. Пожарна, гражданска защита. Ами обадихме се сега на нашия журен, тук чакаме да дръпне на някъде. Номер е да го виждаме, да го заградим някъде. Даре да не го плашим. Да, аз зато и седил сам, защото преди да го То животно е кълен, какво да прави то? Що не ми се казва? Ти да знае, че ще Оплашвам се, ей, Бахи, не мях, бе, човек. и аз слизам. Тук каза, и му звъни и към мина в край мен, викам, ти лук ли си, бе? Казал съм, ще е сега, аз да го правя. По-добре. Абе, Май може да напада ти. Той не е бъде чешно. Да. как да не може? Аз как хапи? Как да не може? Как има животно? Трябва да го опояват по някакъв начин, иначе как стане? Трябва да го стрелнат с нещо. То бяга толкова сплашено.
Ние не го плашим, но... Тук, ако се зацени